Добър вечер от мен. Значи става ми се много добър матч. Не само за нашата Нартия, и за, дори за втори кръг на първенството. Айде, винаги има влизане в първенството и хиляди неща, които казваме. Знаехме разликата и футболистите, знаехме ни, че за разлика от матча Черноморец, Ботев ще се опита да играе. Но това ще остави много пространство за нас. Мисъл, можем да създаваме доста положение, което и направихме. Пропуснахме някои ситуации, в които закъсняхме да имат неща, които да не играят на къси пасове и малко закъсняхме с биенето на хората и създаваха няколко ситуации за гол. Но казах, разликата от това е, че трябваше при 2-0 да се решим още нещата, имахме ситуации за 3-0, тогава и психологически ще да падне отбора на Боте. Върнахме и с този гол 2-1 и до третия гол, както виждате, матча беше отворен. Мога да кажа, че футболистите ми доста моменти правяха това, което искаме, без да се страхуват да отива всеки един в атака и да търси гола, и го правяха. Имаме още резерви, не само в атака, но по-големите ни резерви, които остават като полука от този матч, са в дефанзивен план, че като искаме малко да скъсяваме по-бързо дистанцията до човека с топка. Това е общо взето. Въпроси? Има въпроси. Дари Кради. Господин Илиев, Симеон Райков кара два гола в началото на подготовката, го налагахте, ако може така да се каже, по-често играеше. Това ли очаквахте от него в началото на сезона? Симеон може много повече. Сега е добре, че вкара два гола. Една от нещата на Симеон, които може да усъвършенства, е, че много иска топката на крака, като е силата му, бързината, да иска на скорост. Това, което направи при първия гол, виждате разликата, 5-6 пъти я получи по време, преди гола първия, на крак и го затвориха бързо. Има много резерви, както казах, не само при него, и при други футболисти. Добре, че е вкарал, добре за самочувствието му, играя, не се чувстваше добре. Той изигра по време, както се казва, на мускули, докато го сменихме, но Дъстън Милдер, знаете, 3 дни не тренира, имаше разстройство, връщане и всички тези неща с температура. И изкарали ни 60 добри минути, така че това показва не само, че нали, тези хора са добри футболисти, а че имат и характер, и важни моменти, какъвто е този, успяха да стиснат, за ви да успеят. Нова телевизия. Чувствате ли се вие лично по-спокоен сега след тези две важни победи в началото на първенството? Феновете коментираха, че може би една година Левски не е правил толкова седмици. Какво е игра показа, че не? Вижте, аз мисля, че Левски показа хубава игра. Дори смисъл, имаше такива добри моменти. Казахме на пресконференция, ви бяхте там по себе, че трябва да увеличаваме тези периоди. Показа е дори когато Ботев започна матча и беше прибран, тогава пак се я подавахме и стигахме до ситуация. Добре е това, но при нас спокойствие няма. Смисъл, следващия матч, влизаме в следващата седмица, мислим за събота за Монтана. Така че добре е да се малко, още повече да се отърсим от напрежение, да видим, че можем да играем добре. Показах, имаме резерви дефанзивен план, които в някои други ситуации могат да ни изиграят лоши шега. Ми вижте, направихме две принудителни смени. Със сигурност Жало ще да влезе. А втори матч за него, че влезе, не е добре, но той е както всички останали. Футболната адаптация виждаме в тренировките и от тренировка на тренировка е по-добре. Но казах две смени принудителни. Симеон и Дъсли по обясними причини. Особено Дъсли, и затова се ограничихме да единствената промяна, която беше, нали, като смисъл, единствено и цяло влезе с края, когато можеше и да не направим тази смена, но пак де-факто и третата смена е принудителна със Звездов, така че поради тази причина и той не може да влезе. Дари Кради. Какво е положението с Звездов? Ами не знам, почувства болки в адуктора, което не е добре, но имаме 24 часа, знаете, трябва да мина да се разведе точната диагноза. Още и въпрос имам, увеличиха ли се минутите? Ами аз мисля, че да, но пък след няколко добри минути да следваха някои, които примерно на 30-та минута почти няма с наши две изнасения грешки на Везелов една на Ели, но там нямаха ситуация. В следващия момент за 4-5 минути губихме ориентация, така че с няколко опитни хора, които имаме, точно в тези моменти трябва те да се намесят и да внесат ред в отбора. Нова телевизия. Скъпите ли доста нерви, доста двостра макш през този време, две години за Боти Флески, които сме на срещата на Фанкоса? Така е, знаехме го, че такъв ще е матча и ако бяхме допуснали, смисъл ние се решили матча по-рано, нямаше да стигаме до тези ситуации после. Но пък нервите не съпъстват.
предния също беше, така че свикнали сме. Ти ви плюс. Казах, сигурно си не си слушал внимателно. Казах едно, че Ботев не може да играе по същия начин като Черноморец, няма такива футболисти. Може да играе по друг начин, какъвто игра днес. Така че това беше разлика. За мен по-труден. И с Черноморец рано ли късно щяхме да вкараме. Докато тук виждате, че след като се освободиха от напрежението и видяха, че воден с 2 на 0 и те малко рискуваха, тръгнаха, оставяха огромни пространства в защита, които ни можехме да се възползваме при всяка една атака. Спомням си, при 2 на 0 имахме 3-4 чисти положения. Стана 2 на 1 и веднага матча се влезе в друга руста. Дарик, доста публика на стадиона. Очаквате ли на следващото домакинство на Левски да бъде така? Надявам се да дойдат хора. Не е само, че днес дойдоха, тъй като Ботев нали, ми показа добра игра с предния матч. Доста закани се изсипаха. Надявам се, че дойдоха заради нас, а не за това да не са по-малко от Ботев. И подкрепата беше добра в трудни моменти. Така че аз го казах и с Ботев, и с Бероя, като съм бил ставали страхотни мачове. Точно заради това, че имат усмер. И футболистите дават, някои от тях, дават малко повече, отколкото и са възможности.